Твой ден продължава. Аз съм Евгений Генчев. Водното бедствие в община Царево е основна тема и за народните представители днес. Десислава Атанасова, председател на парламентарната група на ГЕРБ, направи изказване. Нека да видим част от него. Чухме сериозни обвинения от опозицията, искане на оставки заради наводненията, които се случиха. Аз бих коментирала самокритиката на госпожа Нинова. За мен беше алогично, след като си бил вицепремиер на същата тази държава, за която днес твърдиш, че не се справя с нищо и не си направил нищо, освен да внесеш един доклад, както самата тя каза, да имаш самочувствието, да излизаш и публично да говориш за липсата на каквато и да е организация и то в серия от бедствия. Смятам, че с страданието на хората и в Бисери, и в Мизия, и в Аспарухово, и сега, особено когато има човешки жертви, никой не бива да спекулира политически. Според мен е важно сега да се вземат мерки. Да, ако е нужно тук в Народното събрание да се приемат законодателни такива, ще го направим. Но да спекулираш политически, когато в населени места в България е обявен ден на траур, според мен е недопустимо. Смятате ли, че институциите все пак са допуснали грешки някъде? Че може би тези наводнения не се дължат само на големите дъждове? Доколкото следях абсолютно всички ваши емисии, както и всички прогнози за времето, които предупреждаваха за такива силни валежи, може би отговорността е наполовина, ако може така да се изразя. Да, със сигурност винаги има възможност за много по-голяма организация, за много повече работа. Можем да критикуваме всички институции, може да критикуваме местната власт, можем да критикуваме кой ли не. Сега обаче трябва да се организираме като държава, за да може хората да не бедстват. Защото миналата година, когато се наводниха селата в Карловско, политици правиха пиар от това. И какво? Една година по-късно, хората отново казват, че не са преодолени щетите и последствията от бедствието. Не искам да спекулирам с това кой кога е управлявал служебно правителство, редовно правителство, кой е изпълнил ангажиментите си. Не искам да се връщам назад във времето, когато нашата политическа сила подкрепи хората, когато имаха нужда, например, в Бисер. Трябва ли с това да се прави политически пиар? Това, което е важно да кажем, че днес в 12:30 заедно с министъра на финансите и с заместник министъра на вътрешните работи и председателя на бюджетната комисия имаме среща, за да коментираме въпросите финансовите, свързани с дейността на Комисията за подпомагане след бедствия и аварии, която е ведомствена комисия в Министерство на вътрешните работи. Тази среща ще се проведе тук в Народното събрание и предполагам, че за решенията след това ще бъдете уведомени заедно с министъра на финансите и съответно председателя на комисията по бюджет и финанси и заместник министъра на вътрешните работи. Кои вие имате среща? Чухте Десислава Атанасова, председател на парламентарната група на ГЕРБ.